Това, което отличава прогресивните стъкла на Zeiss от всички останали е, че могат да бъдат изработени спрямо индивидуалните за вас нужди. Като например, ако приоритет за вас е зоната за четене, то тогава могат да бъдат зададени периметри и стъклата да бъдат изработени с по-широка зона за четене. Това предлага Zeiss в тяхните прогресивни стъкла Smart Life Individual. Но за повече информация заповядайте в нашите оптики Zeiss Vision Center, за да ви консултираме и обясним всичко в подробности.